Тук няма. Хайде, Понеже последния път имаше тук едни въпроси, свързани с различните вероизповедания. Искам да дам няколко разяснения, да навържим малко с църковната история нещата, да разберете всъщност как се случва разцеплението на църквата и защо, какви са факторите и причините за това да се стигне до днес, въпреки че в днешно време християните сме най-голямата група на света. Ние да сме толкова разделени на толкова много отделни части, вероизповедания, деноминации, секти да не ги назовавам. Само на протестантска основа те са над 50. Когато Христос основава своята църква на деня Петдесетница, Светия Дух слиза върху апостолите и те започват да говорят различни езици. Идеята на това нещо е, че Бог възвръща своето благоволение върху хората и както от един път го отне по времето на Вавилонската кула, тогава размеси езиците на хората и направи така, че хората да не могат да работят заедно. Хората да не могат да завършат делото си и да се разделят на племена. Господ направи обратния процес на празника Петдесетница. Направи така, че апостолите да могат да говорят на всички езици, т.е. словото на спасението на Евангелието да стигне до всеки. И всички, които се възползват от това слово, да станат част от неговата църква, от неговата нова държава, от неговото царство. Светия апостол Павел отнесе най-много от тая работа, която трябваше да се свърши, да се обходи света. Общо взето от Мала Азия той тръгна нагоре, за да стигне до Европа. 3 пътешествия има той, изключително дълги, трудни за уния години, сложни, пълни, той самия свидетелства, пълни с опасности, пълни с трудности. По това време църквата в Христова има изключително много врагове. Хубавото е, че по това време враговете са били разпознаваеми и се е знаело кои са предварително. Едните врагове на църквата са евреите, защото те считат, че това е секта на тяхна основа, а не че християнство е някаква нова религия. И другите врагове са езическите религии, които по това време имат свои собствени философски школи. Всички тия философски школи, ако погледнете назад във времето, почти не е имало философ, който да не е изписал много трудове за Бог. Но техните трудове са толкова абстрактни, отнесени и свързани по-скоро с познание на битието, отколкото с някакво отношение към този Бог, че ние не можем да ги наречем богословие. Това не са трудове, чиято цел е да възхвалят Бог и Неговото творение, а това са трудове, които се опитват да обяснят как се даде Вселената или света. И понеже езическата, елинската тогава мъдрост, както я наричат по това време, е впрегната в много философски школи, най-умните хора на света по това време са били там, изписано е много. Затова и когато първоначално апостол Павел отива в Атина и трябва да проповядва и започва да говори на елините там и да им разказва казва, видях, че тук имате статуи на различни богове и видях, че имате една статуя на незнайния Бог. И аз съм дошъл да ви говоря за нея. И той казва, това е Бог, който възкръсва от мъртвите и започва да им проповядва за Исус Христос и тогава те му се пресмият и му казват, друг път ще изслушаме на тях концепцията за възкресение, защото им е чужда. Това е нещо, което те не могат да приемат. Тоест, един вид елинската мъдрост отхвърли Бога, защото на първо време тя не можеше да приеме, че Бог може да стане човек. Че съвършеното може да приеме несъвършена форма. И всъщност това е големия проблем и на много съвременни хора, които са вещи в науката или в нещо друго. Те не могат да приемат, че Бог може да се смири до такава степен. Защо? Защото самия той не може да се смири. И ако той като обикновен човек не може да се смири, как да очаква, че Бог може да го направи? Самото разсъждение и самата логика водят натам.
След като приключва делото на апостолите, всички те умират в различни краища на света, избити за проповедта на Евангелието. Тяхното дело се захваща от апостолските мъже, техни ученици, такива като Игнатий Богоносец, които също пишат послания, пишат писма до различните църкви, разпространява се духовен опит. В този момент обаче църквата е изключително уязвима, защото все още е малка, няма развита богословска мисъл и идеи. Трудно е да се формулират някакви канони и започват различни лъжеучения. Още първите векове на своето съществуване към първи-втори век църквата вече има лъжеучение. Такова е лъжеучението на евномии, такива са тия, които по-късно на първия, на втория Вселенски събор ще бъдат осъдени. Арианството е продължение на философска школа на стоицизма и там има разсъждения, които са взети от философите и са доразвити от Арии, за да се стигне до идеята, че няма как Бог да се въплати. В трети век вече виждаме, че църквата почва да приема някакъв по-легален статут, след като са избити хиляди мъченици. Римската империя възприема християнството като опасност, защото е нещо непознато, не знаят какво може да се очаква от християните и ги приемат за зло. Зло, което трябва да бъде премахнато от империята. Още по-притеснително е това, че по това време в империята много хора, които са на ключови позиции, длъжности в империята, започват да стават християни. И това е изключително много благодарение на Петър и Павел и времето им прекарано в Рим. И това, че в сърцето на империята има толкова много християни, плаши императорите. Те не знаят какво да очакват от тези. На тях им се вижда изключително смешно, че някакви хора са готови да умрат за някакъв дето убит позорно. Преследването на християните е изключително жестоко, особено в Италия. Истории са описали ужасни неща. Реки от кръв са течали и толкова много са били опитки, че дори не са можели да го сравняват с военно време и време, в което, защото през войната има някакъв очакван брой жертви. Докато това, което се случва в мирно време вътре в империята, никой не може да каже нито броя на избитите християни, нито нищо. Знае се само, че всеки един момент, в който някой направи донос срещу някого, че е християнин, и този човек пред императора не е готов да се покои на езическите богове, естествено бива убиван. Знаете историята за Константин Велики, знаете, че той е първият, който тръгва да прави някаква промяна, виждайки вече, че Рим, тук моментът е много ключов, защото Римската империя по това време вече е разделена на две части, източна и западна. Въпреки, че все още цялото е една империя, но се говори за източна и западна Римска империя. Константин побеждава, тогава Лициний успява да овладее цялата империя, решава, че трябва да премести центъра на империята. Той вече да не е в Рим, да бъде Константинопол, града, който кръщава на самия себе си, заради местоположението му, заради това, че Рим е натоварен с твърде много езически и други вярвания, че трябва да се смени мястото. И от гледна точка на християнството това е изключително добре дошло, защото смяната на империята е място, което спокойно, място, което е широко, място, на което могат да се построят много храмове, място, на което християнството вече може спокойно да се разраства. Освен това, Константинопол е на много ключово място, също и защото е близо до старите, до първите християнски църкви. Църквите в Мала Азия. 7-те църкви, за които апостол Павел говори в различните си послания, които са днешна Турция. До тук добре, но църквата започва да преминава през себе си. Лъжеученията почват да стават постоянни. Изключително много хора започват да обсъждат църковните въпроси, без значение дали разбират от тях или не. Говори се много за Бог.
и Бог почва да се профанизира. Евсевий Кисарийски и някои други историци светлости ти казват, че по това време за Бог се е говорил и в баните, и къде ли не. Изобщо, както в момента се говори постоянно за политика, тогава се е говорило постоянно за църковна политика, така да го кажем. Арианството изключително много допринася за това нещо, защото това е огромно разцепление в църквата, което продължава над 100 години. Повече от половината църкви са били ариански, повече от половината енори. Битката с арианството е била изключително трудна по една причина. Все още няма изработени термини, които да се използват в богословието, с които да може да се реши въпроса за същността на Бога. Тогава един кордобски епископ, който е бил приближен на Константин и е бил негов личен съветник, предлага за първи път новия термин, който ние сега използваме в символа на вярата. Единосъщен. По това време има и един друг термин, който се използва от самите ариани, който е подобосъщен. Едното е, че Исус Христос е една същност и едно с Бог Отец, а другото е, че е подобен на Него. Двата термина в гръцки език се различават само от една буквичка йота. Единият термин е омиусиус, другия е омоусиус. И тук идва Словото на Христос, който казва, че и една буква от закона няма да остане неизпълнена и че всяка една буква от закона е важна. Първият Вселенски събор и споровете на него се водят заради една буква йод, която е най-малката буква в гръцки език, която не се произнася до. Тя се използва само в дифтонги, в двугласни. След като православните налагат термина единосъщен и осъждат Арий и неговото учение, по край Арий са осъдени много други, чието учения са сходни или близки до арианството. Малко по-късно, след арианство, имаме втора ерес и това е несторианство. Около 381 година е Втория Вселенски събор. Тая има още осъдени, там се довършва символа на вярата, изработват се последните членове, свързани с Светия Дух, защото до този момент все още няма точна формулировка и за това. Започват да се създават правила за църквата. Правила как да се празнува, примерно, празника Пасха. По това време всяка една поместна църква е празнувала Пасха, когато тя се иска. Всички са имали някакви пасхални таблици, всички са ги изчислявали по различен начин. Общо взето изискването за празнуване на Пасха е било да не съвпада с еврейската. Това е първото изискване. Второто изискване е, понеже еврейското литургоене е според лунния календар, а нашето според слънчевия, и ако пасхалията се изчислява така, както се изчислявали евреите, в една година могат да се случи два пъти да бъде Великден. Един е Великден, ако е много рано април, трябва в декември да има втори Великден. Тъй като еврейската година от 9 месеца. И през 3-4 години, тия 3 месеца добавка правят така, че Великден може да се случи два пъти в една година. Заради това всъщност Великден е подвижен празник. Знаете, що го празнуваме с един месец до месец и половина, два движения. За да не се случи в една година да празнуваме два пъти Великден. И оттам вече изчислението на Пасха става много сложно, защото въпреки, че ние използваме първи нишан, това, което е дадено на евреите, кога да се празнуват те Пасхата, там при тях е с конкретен ден и конкретен месец. Понеже ние не трябва да празнуваме като тях и понеже не искаме в една година да съвпада, затова нашата Пасха доста често много се различава от тях. Обикновено би трябвало да е една-две седмици преди или след еврейската. Но много често заради движението на празника той се различава.
По това време има спорове, кога да се празнува празника Пасха, които спорове чак 9-10 век се разрешават и чак тогава вече се има едно окончателно решение Пасхата да се празнува по едно нещо време от всички църкви. До 9-10 век всяка поместна църква го е празнува по различен начин. Забележете, тук говорим за най-важния празник, за Възкресение Христово. Защото в днешно време продължава да има хора, които ми говорят за календара. И колко било важно, и как трябва да спазваме един къв си календар, пак той е бил благословен. Извинявайте, първите християни не знаеха кога да празнуват Бога. И от това не са били нито по-малко християни, нито по-малко вярващи, нито нищо. В крайна сметка към 9 век се взима едно решение Пасхата да се празнува според Александрийската традиция, защото там по това време има най-добрите астрономи. И се взима примерно от Александрийската църква. Примерно те изготвят календар за следващите 500 години напред, как се празнува Пасхата и това е. За да има едно уеднаквяване между църквите и да няма, нали, това нещо, всяка църква го празнува в изключително различно време. Православната църква до Свети Вселенски събор, до иконоборството, преминава през изключително много ереси. Ереси, които най-много касаят и всичките ереси винаги са за естествата на Исус Христос и за Неговите природи. Дали е бил Бог, дали е бил човек, ама може да не е бил точно човек, ама може да не е бил точно Бог. Винаги ересите се касаели същността на Христос. Това нещо, че на изток има толкова много проблеми и църковни дела за решаване, идва от един единствен факт. Цялата наука на света по това време е тук. Тук са философските школи, тук е християнството, тук са въпросите за обсъждане, свързани с Бога. По това време на Запад няма нищо. На Запад чуват за Аристотел 11 век. Преводи от Бонавентура и разни там други мислители по това време. Да. Чак 11 век се запознават с творението на Сократ, Платон и Аристотел. Обаче, постоянните проблеми с ереси тук карат Източната Римска империя, в лицето на Рим, да смятат, че те са много по-извисени, много по-специални. Те казват, ето ние нямаме проблеми с ереси. Нашата църква е по-добре устроена. Нашата църква по-добре съхранила Христовата проповед. Нашата църква по-добре изпълнява апостолските постановления. И оттам тръгва една такава надменност и едно смятане, че римският епископ трябва да бъде нещо повече от всички останали епископи. Въпреки усилието на целия християнски свят да обясни, че няма патриарши или епископия, която е нещо по-различно от останалите или нещо повече. Затова и апостол Павел говори в посланието си до Коринтини и казва, защо някой от вас се гордеят и казват, аз съм Аполосов, аз съм Кифов, аз съм еди кой си, защото еди кой си апостол ме е кръстил. Тоест, християнин, кръстен от някой от апостолите, смята, че колкото е по-известен апостол, от който той е кръстен, той придобива някаква известност или придобива някакви кредити пред Бога. Абсурд. И Павел казва, че име всъщност ние въкръщавахме. В нашото си име. Тогава самият апостол Павел им казва, добре, че не съм кръстил никой от вас, защото най-вероятно щяхте се наречете Павлови. А аз съм въкръстил в името на Христос. Това неразбиране, че в църквата трябва да има равнопоставеност, започва да движи римската политика. Още от 4, 5, 6 век на различните събори, до които идват папски легати, те искат да могат да ръководят. Но понеже съборите се случват на изток, не са в юрисдикцията на папата, мераците винаги са му отрязани. Тогава папските желания, понеже папите видят, че по този начин няма да стане, те не могат лесно да владеят християнски църкви, които са тук много, защото тук имаме в този район Цариградска църква, Антиохийска, Египетска,
Тук са най-старите, Иерусалимска, най-старите патриарши. Тоест, трудно му е от Рим по някакъв начин да наложи волята си. Затова папата започва да проповядва едно нещо, че тъй като Рим е правоприемник на апостол Петър, понеже апостол Петър е проповядвал там, умрял е там, той е първият римски епископ, а Христос е казал на апостол Петър: ето ти си Петър и на теб ще дам ключовете на Царство Божие. Значи Петър е пръв между апостолите, съответно той има най-висок ранг и тия, които са негови наместници на земята, също би трябвало да имат най-висок ранг. И от тук започва големия проблем между двете църкви, източна и западна. Рим настоява, че те трябва да получат някакъв специален статут, по-висок от статута на останалите църкви, и не само, а че римската църква трябва да може във всеки един спор между църквите да бъде арбитър и да се произнася като последна инстанция. Кой е крив и кой е прав. Естествено, източната традиция няма как да го допусне, това, защото е чуждо на християнството. И за да може това нещо по някакъв начин да се утвърди, римския папа започва да използва политическо влияние, започва да използва това, че по това време източната римска империя в лицето на Константинопол вече е слаба. Тук започват нашествията на селджукските турци, започват проблеми. Съответно, Константинополският император търси някакви преговори чрез папата да може да получи помощ от Западна Европа. Така започват и кръстоносните походи. Уж с желание за помощ на християни и така нататък, уж с желание да освободим Иерусалим. А всъщност ние виждаме, че третия кръстоносен поход идва тук само за да разграби, абсолютно да съсипи всичко. И до ден днешен всичко, което може да се разгледа в Италия, Испания, западните държави, е украдено от Константинопол и от тукшните държави. Включително нашите Евангелия, правени примерно за цар Иван Александър и така нататък. Тоест, още преди църквата да се раздели, което става 1054 година, тогава вече езика между двете църкви, между източна и западна, става изключително остър. И се стига до едни анатеми от страна на Цариградския патриарх срещу римския епископ и от римския папа срещу Цариградския патриарх, и двете църкви приключват общение. Това означава, че и едната, и другата църкви вече не могат да служат заедно. Не може да има между тях разбирателство и не може да има най-вече църковни събори, на които да присъстват заедно, което е изключително важно. 1054 година е вече всъщност апогея на политика, която е водна поне 300 години от римските папи. Политика на някаква такава независимост или най-малкото желание да се покаже първенство и това първенство да бъде изтъквано пред всички. Този проблем, между другото, продължава в православието и по-късно, и аз ще ви кажа как определени наши патриарси тук са искали да се явяват продължители на римската църква и на римската традиция и той да бъде първопрестолен. И затова в днешно време ние имаме абсурдната ситуация, в която един от предстоятелите на църкви да се нарича Вселенски патриарх. Няма такова нещо. Вселенски патриарх. Всяка църква си има патриарх. То това и означава патриарх, първи водача на тая църква. А ако има Вселенски, той би следвало да е водач на всички църкви, тогава те не би трябвало да имат патриарси. Но разделението на църквите води до един много тъжен проблем. В Западна Европа желанието на римски папа да първенствува, понеже вече няма как да първенствува на църкви, те са се разделили, това желание се обръща към първенствуване в политиката и държавността. И там започва една много силно целенасочена политика към това църквата да владее и да бъде над държавата.
или както го наричат богословските среди, папоцезаризъм, т.е. папата, да бъде нещо като арбитър при решение на проблемите между различните държави. Папата да се произнася и папата да решава проблемите във всяка една държава. На изток имаме обратното нещо. Цезаропапизъм. Тук обикновено царете, константинополските Василевси, са самесили в работата на църквата. И много често техни решения са създавали проблеми за църквата. Както приема преди император Валент, който подкрепя иконоборците. И близо 80 години църквата не може да се пребори с тази ерес. Затова имаме Седми Вселенски събор. По това време в Цариград са премахнати всички икони от храмовете, премахнати са мозайките, изтъргани са от половете и от стените и от всякъде. Абсолютно всяко едно нещо, което е приличало някакъв образ на Бог или на светия, е било премахнато. Считало се, че това е идолопоклонство. И чак след като Козма Маиловски, Теодор и Теофар начертани, след като написва точно изложение на православната вяра от има няколко силни защитници на православието, които успяват да обосноват защо иконопочитанието е в православната традиция, защо то не е идолопоклонство, както в днешно време някои протестанти ме обвиняват. И защо ние наричаме тия образи святи? Защо им се покланяме? В католическата църква в това време тече един процес, в който църквата да става все по-силна и по-силна, да трупа влияние. И първото нещо, което католическата църква прави в този път, е да забрани духовенството да е брачно. Това се случва при Григорий VII Хилдебранд, един папа, който бил с изключително големи амбиции. Смята, че свещеникът не трябва да има семейство, защото семейството му пречи да си върши църковните дела. Семейството му разваля фокуса, семейството му го ангажира и другаде. И по този начин той не е изцяло даден на църквата. Това нещо се среща изключително жесток отпор в Западна Европа. Целият нори започват да се отделят, не искат да слушат на папата. Но този отбор за 30, 40, 50 години е смачкан. Затова до днешно време те имат безбрачие на духовенството. Въпреки че това нещо никъде го нямаме в старата светоотческа традиция. Светия апостол Павел казва, епископът трябва да бъде мъж на една жена. По това време няма монашество. Първите векове на християнството нямаме концепция за монашество. Монашеството се изработва чак при Свети Антоний, 5-6 век. До тогава няма монашество. Всички свещеници и епископи са жени. Всички са семейства. И в един момент в Западната църква да стигнат до това, да премахнат изцяло това свещениците да са брачни. По-късно те правят и събор по този въпрос. Има си решение на този събор и така нататък. По това време Рим, за да затвърди своята позиция в държавите, върху които имаме католичество, прави така, че постоянно са интриги и скарва различни държави. А ако една държава и нейният император не искат да служат на интересите на Рим, той веднага намира друга по-силна държава, която да ги скара и да ги вкара във война, докато съответният император не клекне и не изпълни исканията на Римската църква. Има няколко особено важни случаи, в които Римската църква буквално смазва. Единият случай е с Отон Саксонски, немски император, който смята, че на църквата не трябва да сплащат данъци. Получава няколко привиквания от папата, съответно не пожелава да отиде. И тогава папата му казва, че организира също него кръстоносен поход от Англия и Франция. От
Отон се намира в много неприятна позиция, в която разбира, че няма как да защити суверенитета на държавата си, съответно трябва да отиде да изпроси по някакъв начин, нали, милост. Отива при папата и там 3 дена не го приемат, бичуват го и накрая той отива и целува папските нозе. Това е момента, в който папата става вожда на Европа. И ако си мисли, че в момента нещо се е променило, значи жестоко се лъжете. В момента в Европа управлява римския папа. Въпреки, че го прави малко по-финно и не толкова явно, колкото тогава. Вторият голям проблем, който държавността изпитва, се случва в Англия. Може би някои от вас са гледали, има един прекрасен филм с Ричард Бъртън и Питър Отул. Филма се казва Бекет. Който не го е гледал, препоръчвам да го гледате. Филмът е много силен. И разказва всъщност историята на английския крал, който желае църквата да му е подчинена. И за тая цел слага за пръв архиепископ на Кентърбъри, т.е. на английска църква, своя най-добър приятел, Томас Бекет. Като смята, че по този начин неговия приятел ще работи за нуждите на държавата. Добре, обаче, плана, нали, първоначално изглежда отработен. Само, че Бекет вземе, че повярва. И не само, че не иска по никакъв начин да служи на папата, ами започва много върло да отстоява позициите на папата, ами иска да отстоява позиция на своя приятел краля. Това нещо изключително много притеснява английския крал и той не знае как да реши въпроса. И един ден, след поредни препирни, в които той вижда, че архиепископът му е абсолютно неотстъпчив, няма да възприеме неговата позиция, на една вечеря той казва пред жена си, да имаше кой да му отърве от този немирен епископ. Жена му изпраща палачи и същата вечер Томас Бекет е убит. Когато римският папа разбира, че Томас Бекет е убит, той налага интердикт над Англия. Това означава забрана в Англия да се служат всякакви богослужения. Църквите се затварят. И не само това, папата свиква веднага кръстоносен поход. За пореден път. Английският крал е принуден да отиде и отново да моли за прошка. И понеже е унижен по подобен начин, както Отон Саксонски, също е бичуван, той решава, че трябва да въведе някаква промяна. Трябва да има вариант, в който английската църква да бъде подчинена на царя, а не на папата. Тогава се създава англиканската църква, някъде към 11 век. Това е една измишльотина на политическа основа, създадена от английския крал. А защо казвам измишльотина? Защото в днешно време те са църква, в която дори жени стават свещеници. Това дори не е за коментар. Създава се една политическа там църква, която директно да обслужва желанията на краля, да може да му плаща данъци, защото краля по това време иска църквата да бъде обложена с данък. И съответно църковните имоти да бъдат взети от държавата, да са на разпореждане на владетеля и така. Англиканството е единството по рода си в Европа. Някакъв тюрлюгювеч между християнство и някакви други неща. Въпреки, че първоначално изхожда от католичеството, то не прилича на нищо. Нито на протестантство, нито на католичество, нито на нищо. Имат си някакви там разписани норми. Имат, примерно, запазили са интронизацията на цар, на това горе-долу, подобни са на католическите, но като цяло обредността може би прилича и нищо друго. И това е момента, в който вече имаме първото разцепление от християнството. Ако кажем, че разцеплението на църквата 1054 година е пак по политически причини, но вече 100-200 години по-късно тия причини са и духовни. Твърде голяма става разликата между православните и католиците.
Ние се опитваме, православните се опитваме да въведем Божието царство на земята. Ние живеем с мисълта, че Бог е тукашния разпоредител. Той е владетел на тази земя. Католиците искат владетел на земята да е техния папа. Затова и тогава те изработват едни закони, от които се казва, че папата е непогрешим. Папата е несравним. Нали, неща, които ние като православни няма как да приемем. Има и други проблеми, и други разлики във времето, които измислят. Това, че Светия Дух изхожда не само от Отеца и от Сина, което пък намаля достоинството на Светия Дух и го прави някак се принизен спрямо двете лица. Един вид той вече не е равнопоставен в Троицата. Доста промени догматически и богословски се случват по-късно в католическата църква и те са надовели до момент, в който, нали, ако тръгна да ги разказвам, много няма да стигне деня. Те говорят за непорочно зачатие на самата Божия майка, не само на Исус Христос. Те смятат Исус Христос за страшен съдия и цар, от който човек трябва да се плаши, а Божията майка за добрата милваща, която е майка на всички. Това е причината в Западна Европа навсякъде да виждате само статуи на Богородица, да не виждате никъде образа на Исус Христос. Исус Христос тя ги плаши. Кръста пък още повече. Кръста, кому се премахна от всякъде, вече го премахнаха всъщност. Щом в Италия го махнаха от училища, от болници, от всичко. Какво да го говорим нататък? Кръста тя ги притеснява и плаши. И тук вече се развива един култ към Богородица, като че ли тя умряла за греховете на хората, а не нейния син. Тоест, различията между православието и католичеството вече са толкова големи и толкова много, че като заговори някой, дайте да съберем църквите, дайте да се обединим, дайте мир, дайте това. А кой ще направи компромисите? Защото ние поне за 1000 години, последните 1000 години от църковната история не сме забелязали папата да е готов на компромиси. Обикновено той иска всичко да става както той го каже. И в един момент излиза, че но защо са най-богатите? Защото още от 10 век те са наложили данък върху населението, който никога не е спирал. И до сега в Западна Европа всички плащат данък на църквата. Всеки от заплатата си отчита 3, 4, 5% в различни държави. Отчисление на църквата. Това е причината тяхната църква да е най-богата. Това е причината да имат толкова имоти. Едно, че самата църква там се е стремила към физическа власт. Тя е през годините правила всичко възможно да трупа влияние, да трупа материални блага и така нататък, защото чрез тия блага тя се купува влияние, естествено. Там са забравили, че те трябва да владеят върху човешки души. Те искат да владеят върху човешки тела. Защото за душата никога не е било на първенство, защото на първо място какви материални придобивки има и блага. А винаги римските епископи са живеели в голям разкош, винаги са живеели изключително помпозно, с нещо, което се е демонстрирало, то не се е крило. За съжаление, последно време започнаха и нашите православни братя, епископи да се държат по същия начин, все едно са римски папи. Но това разбиране, че църквата трябва да... разбирането в момента на римския папа е такова. След като цар е най-важният в една държава, колко по-важен е небесният цар, който е цар на всичко. Обаче, забележете, държавите не трябва да се покорят на небесния цар. Не, те трябва да се покорят на неговия пратеник, на богопомазания, на римския папа. И ето как Божията слава се краде и се дава на един човек. Защото ето го във втори псалом, какво казва, чуйте го, защо се вълнуват народите и племената, замислят суетни неща. Възстават земните царе и князете се съвещават против Господа и против Неговия помазаник. Да разкъсаме, каза, техните вириги, да смъкнем от себе си техните окови. Онзи, който живее на небесата, ще се насмее, Господ ще ги поругае. Тогава гневът си ще им заговори и със силостта ще ги смути. Аз помазах моя цар на Цион, моята свята планина. Ще възсти определението, Господ ми каза, син мой си, тя днес те родих. Иска от мен и ще ти дам народите за твое наследие и всичко от край земя за твое владение. Ето,
Бог е дал на Исус Христос всички народи за Негово владение. Обаче римският папа смята, че не стоят така нещата. Владението на народите е върху него. И от тук голямата разлика в разбирането, че християнските духовници служат от името на народа, на Бог. Затова ние служим обърнати с гръб към хората, като част от тези хора, като част от тях, с лице към Бога, защото при нас е всички хора в този храм тая жертва. Докато те служат обратното, обърнати с гръб към Бога, защото смятат, че са негови пратеници, наместници на земята. И са загърбили Бог. И смятат, че те имат правото да говорят от Негово име. И народа е нещо отделно. И това, само като видите начина, по който служи православието, начин, по който служи католика, това вече достатъчно покаже колко голяма и дълбока разликата между двете църкви и как тя няма как да бъде запълнена. Защото нашето разбиране е, че духовника е част от народа, тяхното разбиране е, че духовника е като пророк, слезал да възвести от Бога нещо на този прост народ. Вижте как започва псалом. Защо се вълнуват народите и племената да замислят суетни неща? Кои са суетните неща, които вълнуват народите и царете земя? Суетните неща са, че те смятат, че земята тяхно принадлежи. Че земята не е Божия и че тя не се управлява от Божия син, а че трябва да бъде управлявана от техните князе, техните управници и така нататък. И ето това нещо ще доведе до второто пришествие, до ония момент, в който всички народи ще се събират в долината Армагедон, там, където Господ ще ги смачка. Това разбиране, че светът трябва да е наш. Това свят, който Бог даде на разпореждане, той го подари на хората. Даде им го, за да могат да бъдат добри стопани. Хората обаче ще той е техен. Понеже Римската църква в желанието си утвърди своята власт на земята, това желание става вече изключително силно. Обаче пред тях се случва нещо неочаквано. 12 век, ето и ние сме дали нещо на света, не може да ни се похвалим. От тук тръгва богомилството. Само, че то от тук тръгва, а залива Западна Европа и направо я потапя. И тия, които ние тук наричаме богомили, там са наричани патари, имат много названия, да ги казваме. Заливат Европа и първото нещо, което започва да проповядат е, че ти за да спасиш душата си, трябва да си ниш, нямаш нужда от нищо. И понеже нямаш нищо и ни ти трябва да притежава, няма нужда да плащаш данъци. Забраняват и казват, че не трябва да се плащат данъци на държавата и на църквата. Нещо, което до този момент е било немислимо. Някой да го изрече и да го каже. Това нещо започва изключително силно да разтриса католическата църква. Защото за няколко години масно всички започват да стават богомили. Правят цели огромни общини, манастири отказват да дават вино, пари, реколтата си на папата. Всичко спира. И понеже нещата стават много сериозни, папата не може, не знае, той за първи път се сблъсква с секта, той до този момент се присмива на изток, че ние имаме секти. Вижда му се забавно, както ние глупаци там не могат да се оправят. Обаче в един момент нещата, като отиват в неговия двор, негова земя, нещата стават сериозни. И папата измисли гениалния ход, ще областим йезуитски орден, ще им дадем възможност да съдят всеки го. Няма значение кой какъв. Те ще решават дали някой правилно изповядва вярата или не. А ако не изповядва правилно вярата, ще им дадем право да направят каквото искат. И така, папската институция създава инквизицията. Прекрасно просто. Инквизицията пък става един много хубав вариант и маша за лично отмъщение, за ограбване на хора, харесваш имотите на някой, обявяваш го за еретик, изгаряш го на клада и го взимаш всичко. Чудесно! И това нещо вървува едни 300 години в Европа, в които реваншизма, желанието за доминация и така нататък дават изключително голяма власт на йезуитския орден. Това нещо отвращава хората до степен, в която
католическата църква вече не може да овладее нещата. В това време започва да се развива науката, църквата създава първите университети. 13, 14, 15 век вече Западна Европа има няколко университета. И желанието, нали, да има някаква промяна вече е изключително осезателно. Да не говорим, че по това време профанизацията в католическата църква става много силна заради едно от техните вероизповедания, наречено разбирането за свръхдлъжни съвършенства. Разбирането за свръхдлъжни съвършенства най-общо ще го обясна така. Католическата църква вярва, че ако някой светия е извършил повече добри дела, отколкото са нужни да се спасат. Примерно, аз съм свети Игнаций Лайола, направил съм много добри дела, трябва ли са ми хикс добри дела да се спаса, пък как съм направил хикс плюс 100. Тия 100 добри дела допълнително, които съм направил и извършил повече, те се натрупват в църковна съкровищница. Тая църковна съкровищница всички светии трупат делата си, а папата има ключа за тази съкровищница и той може да взима оттам добри дела и да ги продава на тия, на които им стигат, за да се спасат. И нали, ние го познаваме това учение като учение за индулгенциите, но то се нарича учение свръхдлъжните съвършенства. Изключително вулгарно, отвратително учение, което води Западна Европа до една ужасна търговия. Търговия с влияние, търговия с грехове, търговия с светини. Насякъде пътуващи монаси върват и продават пръста от еди кой си светец, пясък от река Йордан, от лунната повърхност нещо, всичко нали, осветено, всичко благословено и така нататък. Това нещо вече става ужасяващо. Приема огромни размери. По това време се твърди, че частите от Светия кръст, които се продават и са намерени и така нататък, ако се съберат от цяла Европа, може да се получи кръст с дължина 4 км. Нали, разбирате колко е нелепо. Да, колко части се намираме от Свети Йоан Кръстител, всеки твърди, че главата му е при него, 3 различни църкви смятат, че главата на Йоан Кръстител е при тях, той човек е имал една глава. Става страшно. Това нещо вече води до желание за реформация, за някаква промяна. И тая реформация започва от университетите, започва с Мартин Лутер и с Калви и Цвингли. Това са един университет е в Германия, един е във Франция. Нали, на две различни места започват едновременно желание за някаква промяна. Реформаторството разбира, че католичеството в този си вид няма как да го бъде. Отдавна той е избягало от идеята за близост на човек с Бог, отдавна е избягало от Христос, отдавна се обезличил. И те смятат, че трябва да се върнем към корените на християнството. Тия корени на християнството те търсят само единствено в Божието Слово, Свещеното Писание. Тоест, те не се връщат към християнската традиция от първите векове, да видят как са сформирани първите християнски общини, как са развили, какво е станало след разделение на църквите. Има ли християнски църкви, които в този момент продължават да живеят по онзи начин или не? Те казват, ние ще направим нещо ново. Ние ще кажем, че всеки един, който изповяда в себе си Исус Христос, вече се е спасил. И това е така нареченото модерно протестантство. Протестантство, което има толкова разклонение, че не може да ги изброим. И то само в България. Адвентисти, петдесетници, баптисти, такива... евангелисти. Не мога да ги изброим. Общото при тях е, че те не вярват в иерархия. Тоест, нямаме нужда от някаква подредба в църквата. В църквата всеки един, който може да говори добре, е добре дошъл за пастор. Оттам разбирането, че единственото нещо, което може да те спаси, е Божието Слово и трябва да се вярва само единствено в него. Няма нужда от свещено предание, няма нужда от опит от светите отци, няма нужда от тези неща. Те са ни излишни. И от тук почват пък другите разлики между православни и протестанти, защото
протестантизма в желанието си да избяга от това, което католичеството проповядва, прави религия абсолютно анти на католиците. Всичко, което го има при католиците в един вариант, при протестантите ще е точно обратното. Това желание да се избяга от една църква, която вече по някакъв начин се е дискредитирала в очите на хората, е много опасно, защото католическата църква все пак първоначално е основана от Бог. И ние не можем да отречем всички таинства, абсолютно всичко, което се случва оттам, само защото и ни харесва на къде се е подкарали нейните водачи. Това, че те са забравили, че трябва да служат на небесното царство, а искат да служат на земно царство, или по-скоро земните царства да им служат на тях, това е проблем, който ние трябва да им го напомним. Но заслепението там е толкова силно, че те искат да се слушат само собствения си глас. Когато се заговори за някакъв мир и за някакво обединение между църквите, между християнските, такова те искат те да наложат правилата, по които ще стане това обединение. Те да кажат как ще се случи. Не да се върнат в православието, да се покаят и да кажат: изоставяме ги всички тия излишества, които измислихме. Искаме да бъдем част от църквата майка. Точно обратното, те искат да ни кажат как ще стане това обединение под техните условия. И затова е изключително опасно, като дойде, мини 20 години, дойде някой католически папа тук и каже: аре бе, какво стана? Щяхме се обединяваме. И понеже има пълно с хора, които нямат никаква идея и не разбират нищо от богословие, от православие, защото за тях религията е влизане в храма 2 пъти в годината и запалване на 2 свещи. И те казват: да бе, що не си съберете християните? Що не си изгладите проблемите? Ко толкова? Това звучи като: да ти удара 2 шамара, пък ти нали ми прости и продължава напред по пътя. Има неща обаче, които църквата може да изтърпи и църковната традиция може да премини през тях, и има такива, които ще я разрушат като институция. И ние не можем да се съгласим, че в името на едно обединение трябва да разрушим из основи църквата и да съсипим това, което Бог и апостолите ни оставят. Православието казва, че всеки един първоиерарх на някоя църква е този, който представлява тази църква. Всеки един патриарх или архиепископ е лицето на църквата. Но той нищо не решава самостоятелно. Той винаги решенията ги взима съборно. В този наречения синод. Различните църкви го имат различно наименование, но това е нашето наименование. Синод. Сбор на епископите, които да вземат най-доброто решение, защото 1, 2 или 3 епископи могат да се объркат, могат да вземат лоши решения. Но нали винаги около тях ще има някои други, които ще ги вразумат, че кажат: не дейте, нали това е пагубно. Не дейте, това е вредно за християните, това е вредно за църквата. Ако в една държава нещата са толкова сериозни, че църквата не може да се справи сама, би следвало другите църкви от съседните православни държави да се намесят и да помогнат. Както беше с разкола в нашата собствена църква. Българската църква нямаше сили да се справи с това нещо. Разкола беше политически, държавата помагаше едната част, нали, разколниците. Трябваше външните църкви да се намесят. Те да се изкажат и да кажат кой е истинският приемник на Христовата църква и кого те тук разпознават. За съжаление, в момента има подобен проблем в Украйна. И изключително опасна е тенденцията, че православните църкви мълчат. Единствено 1-2 църкви са се изказали по въпроса. Сръбската, руската и там. Другите се правят, че нищо не става. И нашия патриарх. В момента украинската православна църква е забранена от украинската държава със закон. Украинската рада преди една седмица прие, че украинската православна църква трябва да се закрие. Защото е проводник на чужди интереси. Представяте ли си? Православната църква, която целта е да спасява души, те я смятат за опасна, защото била с руско влияние. Да, с руско влияние, защото руската църква им е дала на тях автокефалията и те са в някаква степен подчинени. Защото те не са патриарши, те са архиепископия. Архиепископията, да ви обясня, няма право на някои определени неща. Не може да се избира сам първо иерарха. Иерарха се избира от руската църква. Не може да си върнат сами миро.
Мирото трябва да им се даде от руската църква. Тоест те са на подчинение. И това нещо ние си го знаем и всички православни църкви го знаят. И в един момент някой казва, ма това са руски шпиони. Ма чакай, тия хора, те не са дошли да работят за интересите на държавата. Те работят за интересите на Бог. Те работят за Небесното царство. Свещеника не се занимава с политика. Свещеника не се занимава да тръгва да казва кой е добър и кой е недобър. И един и други, като дойдат при него, той трябва да ги изповяда. Един и други, като дойдат при него, той трябва да ги пречисти. Един и други, като дойдат при него, той трябва да се погрижи за спасението на душата им. Без значение дали единият ще е проруски настроен, а другия по-украински. Свещеника не може да каже, аз съм националист и затова, нали, тия свещеници там, дето не са, трябва да умрат. Това се случва в момента в Украйна. Духовници от новата църква искат да се избиват духовници от старата. И православният свят упорито мълчи. Защо говорим за църковна история? Защото църковната история ни дава много примери, в които виждаме, когато едно нещо се остави така и не му се обръща внимание, на къде отиват нещата. В католическата църква през вековете са се допуснали много грешки и се е стигнало до тук, че между църквите да няма общение, да няма разбирателство, да няма нищо. Стигна се дори до това наскоро, те се опитаха да излезнат, защото в първите 7 Вселенски събора, ние ги наричаме Вселенски, понеже всички църкви са имали свои представители на тия църкви. Преди няколко години католиците се опитаха да отстъпят от решението на някои от Вселенските събори. Опитаха се да кажат, че те всъщност не ги признават тия решения. Което прави нещата изключително сериозно, защото тия решения са подписани и те са запазени. Нали? Всеки един там отец, който е бил представител на тогавашната църква, се е подписал. Говорил от името на своята църква, представлявай. Тоест, католиците са готови даже да зачерпват историци назад във времето, в името на техните разбирани интереси. И ето къде е големия проблем. Украйна в момента е техен интерес. Украйна трябва да стане католическа държава. Тя не може да продължава да православна. Затова там се прави това нещо, затова там се унищожава църквата, затова там се съсипва всичко. Аз си бях казал, че няма да говоря за политика и не искам да говоря, но църковната история наводи на там. Защото католическия папа никога няма да ни прости това, че ние края на 7-8 век не приехме тяхното водачество, когато, нали, на събора в Сердика отива нашия цар и пита, ние на кого трябва да се подчиняваме, като ли си казва, как на кого на нас, вие сте римска провинция. И тук почват едни спорове и цариградският патриарх наделява и казва, не може, те са тук в нашия процес, не може, нали, да бъдат към католиците. И заради това всеки един път, в който българският народ е сключвал уния по политически причини, защото е искал помощ от Запада, нашите крале, нали, Калоян и така нататък, сключвали унии, никога такава помощ не сме получили. И в бъдеще, ако сключим, пак няма да получим. Просто защото те помнят. Не забравят. Там много добре помнят църковната история. И ние сме ги отказали. Ние, когато те са ни подали ръка, сме отблъснали. Значи ние не заслужаваме нищо повече. Също желанието на католическата църква е целият тук изток да стане католически. И най-лесно да се започне от Украйна, защото там влиянието е голямо. Нали? Там има доста поляци, доста хора, които от едно време, нали, католическата диаспора е голяма. Съответно, в момента и войната способства това да унищожим църквата, православието. И съответно там да станат едни католически граници. Оттам вече нещата могат да тръгват надолу. Вече и към нас. Църковната история е нещо, от което винаги трябва да се получим, да знаем, че, нали, не трябва да повтарям грешките от миналото. За съжаление, в настоящия момент православието става все по-слабо. Унищожиха вече голяма част от древните църкви. Антиохийска, Александрийска, съсипаха ги. Коптите, то почти не остана там вече православно. А това бяха цели държави, където бяха православни. Избиха ги, изцелиха ги. Вече позицията на Цариградска, на тази на
Иерусалимската патриаршия слава. Иерусалимският патриарх пред няколко години се опита да свика събор. Не можа да получи отклик, въпреки че би трябвало, нали, всеки един патриарх има правото да се опита да свика събор. Въпреки че някой твърди, че това право било единствено само на Вселенския патриарх, но такова нещо няма. Всеки един патриарх има право, когато има сериозни въпроси за решаване, да свика събор. И вече зависи от това колко църкви ще откликнат, нали, колко църкви ще иска да дойдат да се реши този проблем. Тогава проблема беше именно Вселенския патриарх. Заради него искат да свикват събор, защото смятат, че той с това желание да се титулува Вселенски влиза в, нарича се неопапизъм. Нашия така наречен иерарх в Константинопол иска да бъде също папа. Иска да бъде първо иерарх и да командва останалите, което е абсурдно. Както са били преди 1000 години. Айде. Да. Кратко, както винаги.